Петър Хупчев, първо с какво настроение започвате тази зима подготовка? Ами, настроението на отбора, какво ще говорим след първата тренировка, лично моето настроение съм пределно мобилизиран да свършим още по-добра работа и още по-добри резултати, но най-вече първата задача е да направим една здрава подготовка. Това е в основата на всичко. Има ли нови футболисти, които ще започнат днес? Ако могат, може да се наречат нови. Това са трите момчета, които така тренираха доста време с нас. Мунин, Самира, Яс и Чипев. Честно ще ви кажа, че имаме водим разговори с около 7-8 човека, но ще ви помоля на този етап да не ме питате за имена. Всичко е въпрос на разговори, положението и дали това ще стане, зависи от отборите, които тия момчета се намират сега. Зато и трябва малко да изчакам. Има ли освободени, които, освен тези, които в момента са известни, Иван Ганов, Здравко Илиев, така нататък? Или всички са тук? До този момент няма, но не е изключено един. Всички трябва да бъдат тук, с изключение на Елио Мартинс, който провежда едно лечение в Португалия. Помолени момчето да го завърши до край. Няколко дена ще отсъства. Аз няколко пъти съм споделял с вас, че Елио Мартинс почти целия полусезон го изкара с различни проблеми и крайно време да намери време да се излекува и да води една пълноценна подготовка. Затова му разрешихме да отсъства няколко дена. Колега, какво съм? Казахте 7-8 на вътрешния пазар. И чуженци, и българи. Разбирате позициите, на които са или... Моля да търсите футболисти в позициите. Еми то, ако ви кажа някои от позициите, ще стане ясно, ясно имената, тъй че ще ви помоля още, аз разбирам вашите въпроси. Това всъщност е най-важното нещо за вас сега да се споменат няколко имена, но от това зависи нали, и трансфера, дали ще може да се осъществи. Не го крием и не бягаме от това, ние търсим футболисти, с които ако е възможно да не плащаме трансферна сума, свободни агенти така наречени, така че ще ви помоля за малко търпение. Разбира се, обещаваме на секундата, в който се осъществи такъв трансфер, чрез нашия сайт да бъдете информирани. Ай, възстри да се повторят да кажете програмата за ДПК. Тренираме до 3 януари изцяло тук, до 3 февруари, извинявайте, в Стара Загора. За мен е без значение какво ще е времето. Имаме късмет, сега е много приятно за тренировки, но дори да е лошо, миналата година беше пък много лошо и тренирахме тук. Тъй, че тренираме тук, за мен е важно всяка тренировка да мине на нивото, на което ние си представяме. Разбира се, най-важно е момчета да бъдат здрави. За 3 или 4 дена ще бъдем в бих казал лагерна обстановка на Старозагорските минерални бани. От 3 до 11 участваме на турнир в Турция. Там също ме помолиха организаторите, имат договорка с трите противника. Обаче все още не са подписали договорите, но помолиха ме тук до няколко дена да не съобщаваме имената и след това ще ви кажем и имената. Отиваме, изиграваме 3 мача и се прибираме. Последната ни среща е с ЦСКА. По всяка вероятност ще бъде при нас от Стара Загора. Каква е ситуацията с твоя клуб? Вести ли има договор от Юни с ЦСКА и вие бихте ли търпели такова разкачване между двата? Не, не бихме го търпели. Не знам дали има договор и сега ще го разговаряме с него, но това е, не може да се случи. Те ще точно да му го убедят. Сега той каза, че има договор от Юни. Ами сега ме карате да говорим неща, които са празни приказки. Стойчо Младенов обявил, Пламен Пакрумов бил обявил, че нямал такъв договор. Кажете какво да правим. Трябва 2 часа си говорим сега за този казус, но това е един футболист в отбора, тъй че няма нужда сега да коментираме такива отделни случаи. По принцип няма да търпим такова нещо. Има правила, всички момчета и вие пък, вече сигурно ви е писнало да ги споменавате имена, доколкото можем ние ще защитаваме, ще държим на честните отношения. Сега, дали има договор с ЦСКА, не мога да гадая. Не съм и разговарял с момчето, но сега чувам, че той казва, че няма такъв договор. Обикновено на старт се говори за цели, няколко думи за цели и ситуацията с Мартин Ренов, защото се заговори, че не да бъде представен. Според мен ще е добре Мартин да отиде да изиграе
остатък от полусезона някъде. Трябва да обаче много внимателно да преценим къде някъде, да изиграем мачовете, да натрупам малко опит. Ще преценим обаче дали е удачно и дали той има желание това да го направи. Дам ли да ви изиграем лошо шега и по-скоро да демобилизира отбора, тихото разпадане на Черно море, опасността? Не, не, оставете ги тия работи. Тия работи може да ми коментирате някъде отвън, но Черно море не се разпада. Нито аз съм точно на обратното мнение от това, което се говори, че едва ли не в половината отбори се разпада. Точно обратно аз смятам, че нас не очакват много тежки мачове. Говоря за нашия отбор, не говоря за участието на разни други отбори в други неща, не ме интересува. Ние, преди малко имаше въпрос за целите. Целта е да се подготвим по най-добрия начин. Това за мен е в основата на цялостното представяне. Моят въпрос е малко по-друг. Шесте точки разлика от седмия в първата седмица, отпадането от купата на България, може ли да бъде демобилизиращо за полусезон? Лично на мен е действо мотивиращо, не бих казал да го говорим. Да, ако има такъв човек в съблекалата, просто той няма да бъде в отбора. По-скоро обратното би трябвало да бъде. И макар че ние отчитаме така като цяло една добра година, може би на базата на спечелените двете купи, аз лично приемам като не много добро представянето ни до този момент. При всички положения можеше да е по-добре. При всички положения. Сега, такива или такива фактори да се оправдаваме, няма да хванат дикиш, както се казва, пред никой. Тъй, че на мен ми действа, бих казал, пределно мотивиращо това положение. Какво е бъдещето на Косани Стоянов? Видяхме, че тук с отбора може би ще започне подготовка. Ми пак отделните случаи трябва да ги коментираме малко по-късно. Сега не мога да кажа какво е. Аз още не съм разговарял с тях. Нека да мине първа тренировка и имам достатъчно време. Ще използваме и това време, когато сме заедно почти през целия ден, за да ги изчистим тия неща. Но вие видяхте и миналото и когато и Христов, и Иван Караджов дойдоха пред нас. Тези трансфери станаха в последния момент. В последния момент и някой заминава на друго место. Тъй, че до последния ден е възможно да има някаква промяна. Разбира се, че желанието на всеки един треньор е по най-бързия начин да бъдат уточнени футболисти, с които ще работи, но това е почти невъзможно в положението, в което се намира. Други въпроси, колеги? Има ли реален интерес към Венци Христов? Моля? Има ли реален интерес към Венци Христов? Има, но той не е удовлетворява ръководството на клуба. А към Каяни? Не съм чул и не знам. Чух, че има, но не съм запознат на това. Има доста футболисти, които им изтичат договори и напредали ли сте в преговори с някои от тях или... С някои от тях сме водили разговори, други те първа предстоят. Сега искам да кажа нещо във връзка с последните 2-3 въпроса. На мен ми е ясно, че отбор като нашия, който финансово няма как, а и ние не искаме такива сравнения с най-богатите отбори. При положение, че постигаме такива успехи и играхме добре според мен в последните години, няма как да задържим някой от футболистите. Това е нормално, всеки да търси развитие в по-голямо ниво или по-голямо първенство или в по-голям клуб. На мен ми е ясно тая работа, ясно, че ще има запитвания и покани не само към споменатите от вас имена, а и към други момчета, ако продължават така да се развиват. Това мене може само да ме радва и да ме мотивира още повече. Търсим други момчета, които ще дойдат с още по-голямо сърце, така както тия направиха и ще искат да се развиват на базата на това, което ние предлагаме като клуб и като треньори, като виждания въобще. Тъй, че аз за трети път ще се върна. Най-важна е подготовката. Дори предполагам, че включим и няколко момчета от школата на Беро, дори с такива по-млади момчета, подготвени ли сме добре физически, ще годим целите до край. Отделните имена са много важни за вас, сигурно, но за мен е като важно и цял отбор да бъде подготвен. Ще се концентрираме върху това. Ще предпочитете да се разделите с някои от футболистите сега през зимния трансферен прозорец, когато може да вземете трансферна сума с тези, които сте чедалите и ще предпочитате да играе до края на сезона с Барой? Това е виждане на ръководството, според мен е по-добре
футболиста да бъде продаден, ако има такава възможност, разбира се, при положение, че договорът изтича след 6 месеца, да бъде продаден сега на момента. Ние имахме такива случаи вече в Берое. Това подписване на предварителни договори до някъде може да демотивира футболиста или да се, нали, той глава да бъде не свободна, да се пази от някои работи, а в същото време пък клуба и тренерското ръководство трябва да си прави сметките за евентуално бъдеще на отбора, тъй че е нормално, ако има такива случаи, да се реагира малко по друг начин, нали? Не в зависимост от това как се казва човека, а в зависимост от това как ще изглежда отбора. Но всичко това ще се изчисти в процеса на тренировките. Аз искам да попитам на първо гледане, как ми се видяха футболистите? Съпразват, спазвали ли са режим, изпълнявали ли са задачите, които си ми поставили? Ама аз няколко пъти ви казах, че още не след ги видя, но поне от това, което знам като отношение и това, което сме правили преди, съм сигурен, че няма да имаме проблеми от... Сигурно намеквате за повече килограми, за това кой какво е изпълнявал. Сигурен съм, вярвам на тия момчета и съм сигурен, че имаше обаче и няколко човека, които изкараха доста от мачовете с контузии. Те умишлено не са и получили такива планове, те са оставени да почиват повече. Но всичко това може да говорим най-малко след първата тренировка. Колеги, после няма да благодаря.